Хора, задъра! Добре ще дошли в Евротир. Те са виждаме ли са? Айде. Хора, добре дошли в Евротир. Айде, ще караме Евротир. Уважаемата Антония. Как ма гледа. Айде, пали минори браке. Тука. Айде. Айде, пали тук има тирои. Оп, сори. Сори. Айде да почнем да караме Евротир. Не се пише, че днес е сряда, 8 февруари. И така. За всички, които ме гледат и тук, не мога да карам, извиняйте, но ще ме обидите, но не забравяйте да ставите един лайк, коментирайте, моите два абоната не мога, просто как да са абонатите, просто абонатите бъдете си мои приятели и така. Брата в чет, брата както винаги ете юптубъри, той е банката Проманов. Днеска, но никога времето тук фаровете, тук карам до Стокхолм, караме скани, но 1350 км курс там колко, но аз се заминах малко километри и зато им изминах само 966 км до Стокхолм, но понеже ще хващаме ферибота и малко по-бавно остане, но нищо, поне магистрала переме мапа. Его мапа да ви покажа, мапа на Евротаксиматор 2. И така. Его да ви пускам мапа. Его лейдис. Значи ходим са Малмио, Джон Кьопинг. Хащим тук една шведска магистрала, Переми, Стокхолм. Ето Стокхолм. Гледайте какво голямо не... Скания ще ходим тук до сканитата и. Гледайте сега тук какъв... Аз съм включил 10,30% от както, което въобще не е малко, нали. Все пак от голямата как съм отключил, все пак съм ходил дълго, доста съм ходил все пак. За да съм отключил толкова много от, нали, от какта. Нали, сега е тук малко на един бърх там некъде се шибнах и ме пратиха тук в Хамбург и тъй. Ние сега трябва да гоним Рошток, после Рошток ще ме откара до Малмио. И от Малмио там колко километра остава, ще ме затика до... Ще ме наври до там... Ще ме навре да ходя до... Малмио, Стокхолм, то колко километра са? 500, 300 там. Тя знам. Абе, перем тук спокойно по магистралата. Така, като спре клипа, така. От сега и казвам, благодаря, че гледате. Нали, пира много добре се вижда тук сега магистралата пере 108.